Как е добре да се подготвим за до година? Какво може да направим тази есен? Значи, за нас земеделската година приключва края на октомври, когато приберем последната реколта. Зимните месеци се сяда на масата и се прави плана за следващата година. Как ще завъртим лехите, площите, нещо ново ще имаме ли, подготвяме семената, правим анализ на семената, подготвяме ги за сеене. Ако има някакви проблеми с подготовката на почвата, значи две трети от торенето, което се извършва или подобряването на качеството на почвата, трябва да се направи есента. Ранната есен да се заложи тор, компост, каквото има, да подготвиме, ако ще садиме овощни дървета, значи нашата практика и моя съвет към всички е подготовката да бъде направена есента, засаждането рано на пролет. Какъв е смисълът? Значи отворената дупка през зимата получава повече енергия от космоса. След това трута се разлага, който сме заложили, залагаме непригорял компост или оборски тор, какъвто имаме. И биологичен материал, който се разлага. Значи анализа, който сме правили, страните на дупката, която е отворена, се насищат до 50 см с качествен материал от турта. Той се разтваря от водата, попива в стените и растението фактически има една хранителна среда добра най-малко за 2-3 години напред. В това време, течейки тия години, ние може да подобряваме междуредията, като съдиме бобови култури за обогатяване на почвата с азот. Може да мулчираме, каквото искаме може да правим. Но всичко, което ще правим следващата година, трябва да бъде написано във вид на някакъв план. Перспективен, някакъв по-кратък, първите години, защото веднага в началото на полета започва новата година. С първото пръскане, което правим на овощната градина, преди да се пукне пъпката, февруари месец или хубав януарски ден, ние започваме нашата работа. Всичко трябва да бъде планирано, за да може да се догонва, защото календарът ни задължава всяка дейност да извършваме в определено време. Има възможност при една лоша ситуация, не сме постигнали нещо, да го направим, но малко по-късно ще бъде. Ние сме свикнали тази дейност да наричаме точното време на определена работа и трябва да бъде направено. А най-добре се прави, като се планира. Не бива да подценяваме и да смятаме, че това е някаква прищявка от миналото, тези планове, които се правиха, перспективни за кадрите, за дейностите. Това си е нещо, което дава възможност на човека да не бъде така стихийно да работи. Идва си време. Значи ние знаем всеки ден, когато отиваме на фермата, какво ще правим. И това ни дава възможност да насочим мисълта, енергията си, всичко към дървета. Всеки такъв един стопанин трябва да е приел това като философия, като начин на живот, за да чувства и земята, и растенията като негови приятели, а не той да властва на тях и да смята, че може да командва какво да стане, колко големи да бъдат плодовете. Нали? Трябва да бъде заедно с тях. В досега голяма част от тези производители, които предимно с комерциална цел са започнали работа, смятат, че нали, те могат да направят всичко, което искат в дадена градина. Виждаме проблемите, когато нарушаваме ритмите и законите на природата, какво става около нас навсякъде, с климатични промени, с други промени, с природни стихии, бедствия и така нататък. Ако човека намери своето място в природата, всичко ще върви много по-добре и по-нормално. И трябва да се готвим за следващата година. Може ли да препоръчаш няколко книги? Ами в момента това, което е най-добре, за мен си остава старата книга на Йодел Бергер «Без земя». Една от най-хубавите книги. Личен опит. Много добре с цветните илюстрации «Пермакултура» на Сеп Холцер. Препоръчам на всички, които могат да се справят с руски език творчеството на Николай Курдюмов. Ако могат да намерят най-добре двете енциклопедии, ако не да търсят в интернет отделните му книги, които са обединени в тези енциклопедии. Много хубави практически опит има там.
показва резидбата, показва много методи и начини на подобряване на плодородието на дърветата, как се лекуват. Има много интересна картинна галерия в един от отделите, може да се видят много цветни снимки на дърво, какво е било и сега какво е станало, което помага на човека. Особено интересен е раздела за лозарството при него там. Много неща аз също съм научил от него, а той е събирал няколко години опита на руските виладжи, които имат земя и работят само в събота и неделя на тази земя и успяват все пак да отгледат много качествена и добра реколта. Много добра е книгата с много добър практически опит на Линда, австралийската пермакултурна градинка. Много неща има. Вече излизат и в някои брошури интересни. Трябва да търсим и чужда литература. Аз лично намерих много интересни неща в английски книги. Трябва да се освои по-добре науката за алелопатията. Има опит на Мария Тун, има и други опити, които показват и грешки, и слабости. Например, когато смесваме в една леха две култури от различни качества, като храна. Например, ако съдиме кореноплодни с листни, трябва да спазваме изискванията, когато има съзвездие водно, което подпомага развитие на листната, да работим само в речето, което не са листните зеленчуци. Да не смущаваме кореноплодните. Примерно насадили сме моркови с ягоди. Примерно, или лук с ягоди. Ако лука е за зелен, ние там трябва да спазваме изискването на водните зоди. Ако лука е за глави, трябва да спазваме изискването на земните зоди. Докато ягодите са плодни, при тях трябва да работим само когато има топлинно съзвездие. Иначе, нейният опит показва, че се получават нарушения на насищането на... Тя е гледала марули с други култури, които са получили повече нитрати и нитрити от допустимото следствие на такава една смесена. Има начини, има опит вече, има таблици, схеми, които показват кои растения с кои са приятели и трябва да ги използваме, защото това пък е добре, че намалява нашия труд в тази леха и нашите грижи. Те взаимно се пазят и ние се намесваме много по-малко там. Има и добър резултат, но тук веднага бих препоръчал, въпреки че трудно се намира, опита на Митлайтер, това също англичанин, който не развива теорията за тесните лихи. За съжаление на български малко може да се намери, но има една рускина, която е приложила неговия опит в Русия и тя издала една книжка, мисля, че от интернет, даже Ивайло ми я донесе, опита в Русия на тесните лихички. Като тук трябва веднага да препоръчам да се не чете, нека и да се чете, но да се изхвърли това като опит, което прилага с тия комплекси от торове, които подобрява почвеното плодоводе и с химически торове на тази леха. Ценното при него е тесната леха е възможност и за засаждане само на два реда култури. Значи, изчислено е опитно, че ако съдим три реда растения, добива, който имаме, е почти равен като количество от тези от двата реда получим. Но по качество от двата реда е по-добър отколко от трите реда. Защото всеко растение обича да бъде крайно, да получава повече енергия, повече светлина от пътеката, където слънцето. Като сложим три реда, двата крайни реда потискат средния и развитието добива е по-лошо. Значи това е ценното, което аз харесвам много в него. Тясна леха с широка пътека. Значи той казва, това, което ще добием от лехичката, покрива и това, че пътеката не е насадена. Като се покрива с пътеката с дървени стъргутини, с други материали, да няма плевели, особено ако ползваме дървени стъргутини, като стоят там половин година, те почват да гният и после с чиста съвест и спокойно може да ги вкараме в компоста, ще ни бъдат много полезни. Това препоръчам аз, това смятам, че е най-доброто в момента и да се следи. Значи в
Ето как започна в Писание 8 да излиза материали. Първо за нас има материали за фермата на предела на Моравско село. Има и други материали и те също смятат, че това като нещо, като една иновация може да работят в тази област и да... Даже казаха, че ще поместват календара вътре в писанието за бъдеще, да го ползват хората. А и това, което мисля, че ние нашите знания не ги крием, искаме да направим един сайт, в който всеки може да влиза и да... Сега в момента изпращаме на 30 човека календара по интернет, а може те сами да си влизат и понеже много често получавам писма от различни колеги, които са започнали да работят като вид на въпрос, аз им отговарям писмено, а този въпрос може да интересува още 20 човека примерно. И ми се иска да го поместваме така да може всеки да има достъп до него и ако го интересува да си вземе нещата, които ги има там. Като много често питат за рецепти, как се прави пастата за мазане на дърветата, как се прави село Варов, разтвори коловина сява, какво се използва и какво да направим, как да поддържаме, как да съдим самите растения. Интерес има към опита на този австрийски лозар от миналото, Ленц Мозер, за неговите методи на засаждане на лози и много други интересни неща. Трябва човек повече да е отворен към литературата, да търси. От една книга може да има една статика или един разказ или един раздел, но той може да ни бъде полезен. А това, което конкретно насочено, може предварително като следим издаването на литературата, може да го намерим и да си го ползваме. Но смятам, че освен книгите, трябва това, което казах в началото, да правим подготовка на тия фермери по тези въпроси. Има вече опит, виждаме, че е полезно, че много неща се научават и помежду си така общуват и може да направим в цялата страна няколко така по-голями семинари, които могат да получат знанията.